След убедителната си победа над Динамо Букурещ, отборът на нашия републикански първенец ЦДНА се срещна с временния водач на тазгодишното първенство на Австрия, Вакер, Виена. Гостите с бели фланелки демонстрираха красива, на високо техническо ниво игра. Но българските футболисти превъзхождаха по устрем и желание за победа. Атака на домакините и Миланов праща топката в мрежата. 1-0 за ЦДНА. Устремен пробив на Янев е спрян неправилно. 11 метров наказателен удар. 2-0. Тази красива и оспорвана среща завърши с резултат 3-1 за ЦДНА.